Вече сме в рубриката Джуджи Тест. Започвам да те тествам. Хайде. Как се представяш пред хората? Тони. Само така? Да. Не викаш, аз съм умен, висок, красив. Да оставяш на другите да решат. Прясно изцеден сок или вино? И двете много ги обичам. Да кажем, прясно изцеден сок. И ти сега пак си ми гост здрав на телевизия. Рок или блуз? Блуз. Кафе или чай? Кафе. Торта или купа със салата? Ох, ще кажа торта. Не мога да стоя на това изкушение. Не трябва да се устоява на изкушението. Да, ще се отдадем. Да, трябва да им се отдава човек. Коя храна не би хапнал никога? По принцип, изненадвам всички, като казвам, че не обичам морски дарове, но не бих ял черва, уши и други подобни. Не мога. Телешко със сини сливи, аз не обичам, това ми е ужасно. Така, спорт или на дивана пред телевизора? Спорт. Задължително спорт, спорт, спорт. Айде, стига сега, тук, защото ходиш последните една-две години не, на спорт. Не, напротив, аз ходя доста отдавна, обаче просто не... Сега явно има някакъв резултат от това в моя ходене. Става ти като... Наркотик ми е. Наркотик, да. Абсолютно. Така, роман или филм? Пак ще кажа, и двете много ги обичам, но да кажем филм. Късмет или много работа? Късмет. Ето тук съм на 100% съгласна с теб. Късмет. Всичко е в късмета, наистина. Да. Лидер или последовател? Лидер. Е, Козирог, да. Промяна или си стоим в зоната на комфорт? Не обичам промяната. Дори когато нещо се премести от едно място на друго, не понасям. Стоя си в зоната на комфорта. Да, ма казва, че тогава няма развитие. Да, Маги Хаваджиян ми казва, тогава се ръждясва. И аз като че ли да чукна на дърво, още не съм ръждясал. Не си ръждясал. Това е, защото ходиш на спорт. Затова. Любима част от денонощието? Много обичам сутрините с кафе, прегледа на печата в телефона си и първите съобщения, които получавам. Обожавам това време, рано което си е само ставаш? Мое. Много рано. Аз 6:30, 7:15 вече съм се събудил и обожавам това време. Така, би ли живял на Марс? Бих живял на планета, която не познавам и въобще на място, което не познавам. Така че да, бих живял на Марс. Аз ще дойда с теб, защото и аз бих отишъл. Обожавам непознатите места и дори има една програма в Инстаграм, в която вадят различни кадри. И това е истина, казвам го най-сериозно, в която вадят кадри от този марсоход, да, който вади. И аз го следя с такъв огромен интерес. И сега последното, което гледах е, че са намерили едно като издълбана ниша в едно като планина. И е толкова интересно и си казвам, не може там да не е имало живот. Така, какво ще направиш, ако намериш слон във фризера? Ще го извадя, ще го стопля и ще го пусна на свобода. Така, можеш ли да плачеш под вода? Каза, че обикновено да поплакваш. Значи не мога да плувам камо ли под вода. Като дете съм имал опит да се дави и до сега имам страх от вода и не мога да плувам. И последния ми въпрос е, ако срещнеш златната рибка, какви три желания ще си поискаш от нея да ти изпълни? На първо място ще й кажа традиционното да съм здрав. На второ място ще кажа най-после да срещна тази истинска, споделена, голяма любов, която всички казват, че съществува и че я има. И така ми се иска и аз да я изживея в този живот, за да мога така да и се нарадвам, да и се насладя, обаче такава истинска, споделена. Не комерциална, не взимам, давам, да, не такава, която да е чиста любов. И разбира се, да ми върви в работата. Ами, Тони, аз ти пожелавам в работата ти върви, няма какво да ти пожелавам да ти върви, въпреки че и това ти пожелавам, но наистина ти пожелавам да срещнеш голямата любов. Благодаря. Наистина от сърце, и аз смятам, че когато нещо се каже в